След смъртта на 3-годишно дете отстраниха временно шефовете на педиатрията на Пирогов и болница Лозенец. Разстроих се. Незабавно да се махат оттам. Уволниха шефа на ВИК Перник. Протестиращи штурмуваха сградата на дружеството заради водния режим. Дават коледни добавки на пенсионерите, за кого ще има. Само по нова измамиха десетки българи с оферта за работа в Холандия. Колко може да поскъпне гражданската отговорност, ако приемат новата система бонус-малус? И каква ще е съдбата на родната къща на Адолф Хитлер в Австрия? Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте, централните новини на Нова. Здравейте. Заради смъртта на 3-годишния Александър отстраниха временно шефовете на 3 от най-големите болници в България. В началото на днешния министерски съвет премиерът Бойко Борисов призова здравният министър Кирил Ананиев да предприеме решителни действия до изясняване на ситуацията. Още за всичко това от Марина Малашева сега. Марина. Вече са готови и първите резултати от проверката, която назначи здравния министър след смъртта на 3-годишното момченце. Според аутопсията, детето е починало от двустранна пневмония, причинена от вирусна инфекция, която пък от своя страна е довела до допълнителни осложнения, а именно тежки кръвоизливи в надбъбречните жлези. Междувременно от Загреб премиера Бойко Борисов заяви, че лично се е срещнал с родителите на починалото момченце и те са му показали записи с неприемливото поведение на медицинския персонал от детската болница. Още разказваме с Ивелина Николова. С заповед до здравния министър започна днешното правителствено заседание. Не видяхме се сега с родителите на починалото дете, докато траят проверките на прокуратурата и съдебно-медицинските експертизи, искам да отстраниш всички директори на болници и всички, които са замесени в процеса. Трябва да има възмездие. Това бездушие, разстроих се, незабавно да се махат оттам, докато свършат проверките и се намерят виновни. Малко след премиерското нареждане, тримата директори бяха извикани в Здравното министерство. След срещата мълчание запази единствено шефа на правителствена болница. След срещата при министра, тримата директори на болниците сме отстранени временно до приключване на процесуално-следствените действия, като същата мярка ще бъде приложена и към доктор Георгиева. Ние ще окажем пълно съдействие. Съдействаме максимално на проверката, това мога да кажа. С това се ангажира и доктор Елена Георгиева, лекарката, която според родителите отказала да приеме детето им в болница. Да, съм готова във всеки един момент и колкото е нужно да допринеса с това, което мога да разкажа по случая за неговото пълно, абсолютно изясняване в интерес на истината. Педиатърката от детската болница получи подкрепа от родители и свои пациенти. При тази докторка съм аз повече от 10 години. Моите двете деца се лекуват при нея. Заставам плътно зад нея. От Центъра за защита правата в здравеопазването смятат, че случая е показателен. Това, че детенцето е починало и не е било хоспитализирано веднага, когато са потърсили медицинска помощ, показва само, че има проблем. Смъртта на детето означава, че състоянието му е било тежко. А тежкото състояние изисква незабавно да бъде хоспитализиран. Че проблеми има са категорични и педиатрите от детската болница. Един от най-сериозните е дефицитът на кадри. Изключително сериозен е проблема по отношение на педиатрите, да не говорим за анестезиолози и реаниматори, които да работят с деца. Реална здравеопазна система в България, говорейки за детско здравеопазване, няма. Междувременно персонала на болницата подписа декларация в подкрепа на екипа поел случая на детето. Медиците от лечебното заведение застанаха и зад отстранения директор. Това е дете, което не само е прието, това е дете, което е изследвано, лекувано и реанимирано в тази болница. Тоест тук наистина няма пропуск. Няма как да приеме за положена грижа родители с детенцето в колата да обикарят цял ден из София от една болница до друга. От Софийската градска прокуратура съобщиха за Нова, че по случая е образувано досъдебно производство. Обвинението е причиняване на смърт поради немарливост.
Проверката продължава. Становища трябва да дадат трима независими експерти. Очаква се да излязат и останалите резултати от хистологичните изследвания. А окончателният доклад трябва да бъде готов в края на следващата седмица. Информация на Марина Малашева. Благодарим ти. Един друг медицински случай. Осъдиха условно трима лекари, членове на ТЕЛК и един секретар на комисия в Стара Загора. Присъдите са по обвинение в подкуп. Медиците от ТЕЛК взимали пари, за да завишават проценти на нетрудоспособност, съобщават от специализираната прокуратура. Четиримата бяха предадени на съд през март 2016 с обвинението, че са участвали в организирана престъпна група за подкупи. На тримата лекари в комисията съдът наложи и глоби от 4000 до 5000 лева, както и лишаване от право да заемат държавна длъжност в органите на медицинската експертиза. Присъдата подлежи на обжалване. Вече е доказано хранително натравяне. Причината 22 ученици от училището в Ямболското село Дражево да попаднат по спешност в болница. При всички тях са изолирани стафилококи. Проверката как храната им е била заразена продължава, а децата вече са стабилизирани и постепенно ще започне изписването им. Учениците на възраст между 7 и 12 години бяха прияти във вторник вечерта. По случая проверка започна и районната прокуратура. При приемането бяха взети изследвания. Тази сутрин те бяха готови и се изолира стафилококус ауреус, който е причинител за това тяхно състояние, което показва поражението на децата е предизвикано от храна. Перник на бунт заради сухия режим. Стотици жители на града и на региона се събраха на протест пред ВИК и дори се опитаха да штурмуват сградата. В Перник дойде и заместник регионалният министър Николай Нанков и уволни шефа на местното ВИК. Ивелина Драгнева следи събитията през целия ден. Слушаме те, Ивелина. Добър вечер. Протестът започна в 9 сутринта и приключи в 11 часа. Протестиращите опитаха да нахуят във ВИК, но в крайна сметка не успяха, защото полицаите успяха да ги спрат и до напрежение по-сериозно не се стигна. Бяха си приготвили яйца, с които да замерят сградата, но използваха само едно от тях. А след протестът шефът на ВИК Иван Витанов бе отстранен от длъжност. Мотивът на регионалното министерство е липса на комуникация за проблема с язовир Студена, а хронологията на събитията разказваме с оператора Емил Александров. Перничани започнаха да се събират пред ВИК Перник още преди официалния час за протест. Снощи в 5 часа нямаше грам вода. Водата дойде сутринта в 7 без 10 с нормално течение и т.н. И половин час може би почна да намаля. И докато повечето нямат вода почти денонощно от старта на водния режим, някои перничани имат по-различни проблеми. И де-факто си тече в канала 3 часа студена вода, докато чакаме топлот. Независимо от конкретния казус, протестиращите искаха едно и също. Какви са исканията ви сега? Какво следва от тук на седне? От тук насетне нашите искания са същите. По веригата се намерят виновните. Протестиращите направиха опит да нахуят в сградата на ВИК. Хуманитарна криза! Перник е пред бедствие! Никой не смее да го каже! След намесата на полицията до шефа на ВИК бяха допуснати четирима от протестиращите. Ние двете ще влезем. Срещата обтегна обстановката. Оставка! Оставка! Хората скандираха оставка. Ще подавате ли оставка? Няма за какво да подавам оставка, защото аз съм свършил работата така, както трябвало да бъде свършена. И не само аз, и цялото ВИК дружество. След края на протеста обаче в Перник пристигна заместник министърът на регионалното развитие и благоустройството. Жан Витанов ще бъде освободен. Няколко са причините. На първо място липсата на комуникация с местната общност, с съответно местната власт по отношение на причините. Разбира се, не само причините доведат до водната криза, а и бъдещите действия. Бяха обявени и действия, с които да се овладее кризата с водата в Пернишко. През пролетта на 2020 стартира проект за подмяна на водопроводната мрежа в областта. В рамките на следващите две години той ще бъде реализиран и наистина водозагубите ще бъдат редуцирани. В краткосрочен план се очаква да се прехвърля вода от Владайска река към язовир Студена.
Ако се прехвърля вода от Владайска река, тя ще е по едва 15 литра в секунда. Търси се и друг вариант от язовир Долна Диканя. Но не е ясно дали това ще може да се случи, тъй като първите проби от водата там показват, че тя не е подходяща за питейно-битови нужди. А сега очакваме втори проби след няколко дни. Информация на Ивелина Драгнева. Благодарим ти. Още за проблемите с водата в Перник и страната. И изправени ли сме пред водна криза? Гледайте тази неделя в темата на Нова, веднага след централните новини. А сега, окончателно, двама кандидати ще участват в надпреварата за шеф на Комисията за противодействие на корупцията. ГЕРБ и част от патриотите излъчиха номинацията на главния прокурор Сотир Цацаров. Воля пък издигна депутата Симеон Найденов. Всички реакции по тази тема ще научим сега от Лора Инджова. Лора, здравей! Здравейте, равносметката от днешния ден. БСП запазиха мълчание и не излъчиха свой кандидат. Движението за права и свободи от своя страна пък заявиха, че тепърва ще се запознаят с двете концепции на двамата кандидати и чак след това ще заявят своята подкрепа, като обаче подсказаха, че тази подкрепа ще отиде към, цитирам, безспорната фигура на главния прокурор Сотир Цацаров. Интересен и любопитен нюанс очертаха обаче от НФСБ. Валери Симеонов обяви, че никой от ГЕРБ не е обсъждал с неговите депутати кандидатурата на Сотир Цацаров за шеф на антикорупционния орган. Затова пък утре самият главен прокурор ще има среща с групата на Обединени патриоти в парламента, ще бъде изслушан от групата на тези депутати и чак след тогава патриотите ще заявят зад коя кандидатура ще застанат. Ето и всички реакции по темата. Най-голямата опозиционна партия БСП не номинира свой кандидат за председател на КОМПИ. Не го направи и ДПС, но намекна, че ще подкрепи Сотир Цацаров заради, цитиран, безспорния професионализъм. Интрига обаче имаше при ГЕРБ и патриотите. Лидерът на НФСБ Валери Симеонов обяви, че кандидатурата на Цацаров не е била обсъдена с него. Въпросът за избирането на господин Цацаров не е обсъждан в НФСБ, нито пък в групата. А разваленият телефон бил поправен с телефонен разговор. Лично се обадих по телефона Дарицкова и викам, защо си представила кандидатурата като обща кандидатура? Тя ми отговори, няма такова нещо. Казах, ние издигаме Цацаров. Не е казала Обединени патриоти и ГЕРБ. Няма недоразумение. Вие сте чули, че ще има среща и изслушване на господин Цацаров от групата на Обединени патриоти и всичко ще се изясни. Утре главният прокурор ще се срещне с групата на Обединени патриоти. Ще ви отговоря утре, след като изслушаме господин Цацаров и ще ви дадем отговор. Не съм поемал ангажимент, от което да била политическа сила, още повече аз не съм ръководство. Нито на НФСБ, нито на ВМРО. Как се взимат решения за общо гласуване? Няма такова решение, всеки може да си каже какво си иска. Утре сме поканили господин Цацаров да дойде да разговаря с парламентарната група. От БСП не обявиха мотивите си да не издигнат своя кандидат, ДПС пък те първа ще ли да разгледат концепциите на двамата кандидати. Няма как да не отбележа и моето мнение, и на моите колеги за безспорната личност на главния прокурор. Мисля, че е богатство за всяка държава да използва този потенциал пълноценно. 17 депутати са сложили подписите си под кандидатурата на Сотир Цацаров. В мотивите си те посочват последния доклад на Европейската комисия, според който мониторингът над България трябва да отпадне. Както и очакванията на Брюксел, антикорупционният орган да спечели общественото доверие. Утре очакваме да разберем и от социалистите зад коя кандидатура ще застанат. Информация на Лора Инджова, благодарим ти. А избраният за главен прокурор Иван Гешев може и по-рано да встъпи в длъжност, това смятат от Висшия съдебен съвет. Това би станало, ако настоящият главен прокурор Сотир Цацаров бъде избран и назначен за председател на антикорупционната комисия преди 10 януари, когато изтича и 7-годишният му мандат. Към момента, към който ще бъде евентуално издаден указ за освобождаване на главния прокурор, няма пречка при наличие на указ, с който господин Гешев вече е назначен за главен прокурор, той да встъпи и фактически да започне да изпълнява функциите си на главен прокурор, т.е. да започне неговия мандат. Валери Симеонов е новият заместник-председател на Народното събрание. Той заема мястото на Явор Нотев от Атака, който стана независим депутат. Симеонов беше издигнат от Обединените патриоти и избран с гласовете на 118 народни представители. Изборът му предизвика напрежение и в сградата на парламента, и около нея. Репортаж на Таня Иванова. Колеги, някой ще представи ли господин Симеонов?
Така реагираха депутатите от ДПС на предложението залата да избере Валери Симеонов за зам.-председател на парламента. Те не участваха в дебатите и в гласуването. Кошмарът на майките на деца с увреждания беше възнаграден от ГЕРБ и БСП. С този акт ГЕРБ и БСП се олицетворяват с всичко онова, което символизира това недоразумение в политиката. Изказването на Мустафа Карадая засегна лидера на БСП. Корнелия Нинова реагира остро в социалните мрежи и настоя ДПС да не посяга на авторитета на левицата. А избора на Валери Симеонов получи критики и от Атака. Стъпка по стъпка се стигна до това безчестие да бъде днес предложен за заместник-председател на Българското народно събрание един провалил се вице-премиер. Оттам не съм очаквал положителна реакция, защото съм разочарован. Трайна парламентарна практика е, когато парламентарните групи предлагат депутат за заместник-председател на Народното събрание да се подкрепя това предложение. И докато депутатите спореха подходящия Симеонов за поста, отвън протестиращи срещу избора му блокираха жълтите павета. Откъде смятате, че идват тези протести всъщност? Ами няма много възможности. Като видите, партиите, които не подкрепиха предложението на Обединени патриоти за моят избор, вече може да си направите извода, кои са партиите. Тъй като ДПС научиха днеска и са доста по-инертни в политически план, остава да е другата партия, за съжаление. Но те, това сме го гледали. Атака е другата. За новините на Нова, Таня Иванова. Междувременно от БСП обявиха, че ще предложат да се върне по-високата субсидия за партиите. Социалистите ще предложат тя да е по 8 лева на получен глас. Действащата до тази година субсидия беше 11 лева на глас, но падна на 1 лев през лятото. Правителството отпуска на пенсионерите коледен бонус от 40 лева. Обяви социалният министър Бисер Петков уточни, че парите ще отидат при хората с най-ниски пенсии, т.е. до 363 лева за декември. Това са около 1 милион и 280 хиляди души. Общият размер на бонусите е около 51 милиона лева. Като говорим за пари, сега на вниманието на шофьорите, до 4 пъти по-скъпа може да е гражданската отговорност. Новата система бонус-малус, законопроектът беше представен вчера за обществено обсъждане. Водачите ще бъдат разделени в няколко категории, в зависимост от извършените нарушения на пътя, което ще определя и цената на полицата им. Ивомина Пехливанова с още информация по темата. Добър вечер. Цената на застраховката ще се определя от нарушения в 7 категории. При най-тежките от тях, включващи и причинена смърт на пътя, ще се дават най-много малус точки – 15. Около 10 ще са точките при хулигански прояви, а най-малко между 1 и 3 при превишена скорост. Шофьорите ще бъдат разделени в няколко класа. Предложени са две скали – едната с по 15, другата с по 20 класа. В зависимост от класа, в който попадне водачът, отстъпката му може да е между 23 и 25%. Съответно, оскъпяването и при двете скали може да достигне 400%. Всеки нов водач и собственик на автомобил ще бъде поставен в базов неутрален клас, т.е. без отстъпка и без оскъпяване на полицата. А от клас в клас ще се преминава след 12 месеца, в зависимост от допуснатите нарушения. Състезател в рали шампионат и любител на високите скорости с мотора си, но и стриктен водач, докато е с автомобила си. Така Иван определя сам класа си като шофьор още преди системата да е влязла в сила. За жал се имало случаи, в които ми се е налагало да превишавам скоростта, но това е било с цел избягване на катастрофа или друг инцидент. За да е застрахован на пътя, Иван плаща по 280 лева на година. Цената и сега му се струва висока. Така съм си разпределил плащанията, че да не усещам реално тежестта на сумата. Всеки лев отгоре обаче би се отразил веднага на джоба му. Смятам, че едно увеличение от 400% със сигурност би накарало доста водачи да преосмислят шофирането на автомобил и да намерят други алтернативи за това. От автомобилния бранш смятат, че промените ще дадат възможност на работодателите да подбират по-прецизно шофьорите, на които ще поверят автомобилите си. Предлагат обаче да има и опция за бързо възстановяване на бонус точките. Когато човек оцени, че не е добър шофьор, той може да отиде някъде да инвестира пари в уменията си, и с това да докаже на застрахователите и на който трябва, че той е взел мерки и вече не е толкова опасен шофьор, колкото го водят. Значи трябва да се мисли и как да се даде шанс на хората, които искат да
повишават уменията си да го правят това и да си подобрят съответно и своя имидж в тази система. Според експерти, за да е максимално коректна, системата бонус-малус трябва да се приложи у нас спрямо спецификите на пътищата в страната. Ако хванем и пренесем от скандинавските страни в България техната бонус система, няма да се получи нищо. Защото ние сме поставени пред ред изпитания. Ние трябва да сме непрекъснато на штрек, за да заобикаляме дупки или да обозначени ремонти по пътищата или така нататък. Нещо, което останалите шофьори са освободени от тази грижа в Европа. Системата предвижда всеки отделен автомобил на собственика да има свой клас, за да няма злоупотреби и ефективно прехвърляне, ако един автомобил отново бъде купен от стария си собственик, ще се взема предвид на трупаните точки от предишния период. Профилът ни ще се определя само на база на нарушенията, извършени след 1 януари следващата година. На база на това досие ще плащаме за страховката си от януари 2021. За новините на Нова и Вомира Пехливанова. И още от деня рекорден трафик от товарни автомобили на границата с Турция. Опашките от камиони отново са над 15 км. На този фон от агенция Митници отчитат рекорд по обработени тирове. През октомври през граничен пункт Капитан Андреево са преминали 70 000 товарни автомобила, което е с 12 000 повече от октомври миналата година. А само за последното денонощие през пункта в двете посоки са преминали близо 2400 камиона. Няколко съдебни новини. Първо, намалиха присъдата на непълнолетния, който уби в асансьор 11-годишно момиче. 17-годишният Иван Иванов ще лежи 6 години в затвора за убийството на Никол Йончева. Решението е на Върховния касационен съд и е окончателно. Долните две инстанции дадоха по 8 години затвор. Убийството беше извършено в края на август 2017 в асансьор на блок в бургаския комплекс Меден Рудник. Според магистратите Иванов е убил момичето по особено мъчителен за жертвата начин, като е прерязал сънната и артерия с нож. Заради възрастта му, по време на престъплението, законът предвижда по-ниско наказание. Иванов трябва да плати и 150 000 лева обезщетение на майката на убитата Никол. Маринела Арабаджиева е приета с нощи в интензивното отделение на МВР болница. Това потвърди за Нова адвоката ти. Информация за здравословното и състояние обаче лекарите дават само на близките й. Няколко пъти до сега защитата на Арабаджиева поиска тя да излезе от ареста, тъй като има проблеми с кръвното налягане, а е получила и припадък. Ветко и Маринела Арабаджиеви бяха екстрадирани от Испания в края на май по обвинение за пране на пари и за данъчни престъпления. Десислава Иванчева, Биляна Петрова и Петко Диогеров с пореден опит да падне запора върху сметките. Диогеров изтъкна пред апелативния спецсъд, че му предстои операция на окото. Петрова посочи, че не е успяла да издържа непълнолетната си към момента на задържането и дъщеря. Затова поиска магистратите да й осигурят поне 560 лева месечно, колкото била минималната заплата в момента. Иванчева също поиска да й осигурят средства за ежедневни разходи. До сега се издържала с помощта на приятели. Апелативните спецмагистрати уважиха само искането на Петрова. За Иванчева и Диогеров първо трябва да получат данни колко пари е имало в сметките им. Това е супер унизително. Плюс това тези пари, които са ни спряни, те нямат нищо общо по времето, за когато сме били управляващи, например. Тези пари са били много преди това. Както и въпросният апартамент, който живее 46 квадрата, е наследство от баща ми. Защо е запориран? Космосът. Ново място за военни действия, но само формално НАТО обмисля идеята да признае космическото пространство около Земята като приоритет за отбраната. В Брюксел темата обсъждат външните министри на страните от Алианса, другите проблеми, сигурността в Черно море, киберсигурността, хибридните заплахи и борбата с тероризма. Велина Сашева от Белгийската столица. Велина. Добър вечер. Политически и военен съюз като НАТО да признае, че в космоса може да се има като терен за военни действия, звучи сериозно, но друг е смисъла на решението на външните министри. Те искат просто да се помогне с технологиите на Вселената за другите мисии на НАТО. Тоест, в терминологията на НАТО, космосът да получи значимостта, каквато имат другите зони, където има конфликти. Земята, въздуха, морето и интернет. На срещата в Брюксел са 30 външни министри, 29 от всички страни членки на Алианса и външния министър на Северна Македония, която е кандидат-съюзник.
Около 2000 сателита около Земята брои НАТО. Около половината собственост на страни членки. Според Алианса, мощта отвъд планетата трябва да се използва. Но от космоса няма да се атакува. Космосът е много важен за навигацията, комуникацията, за преноса на данни. Няма да въоръжаваме Вселената, но трябва да сме сигурни, че имаме точната поддръжка за мисиите и операциите си. С международното космическо право от 52 години има така наречения договор за космоса. Под него са се подписали 100 държави, че им е забранено да разполагат оръжие на орбита около Земята, на Луната, на друго небесно тяло или на космическа станция. НАТО ще спази това, но ще използва технологиите, за да помага на други мисии. Те са 4 до момента: въздух, земя, вода, кибер, сигурност и космоса да бъде петото, като да използваме космоса за наблюдение. За съюзническия тон между Европа и Съединените щати в Брюксел се говори на най-високо ниво. Отношенията в Алианса се разклатиха в началото на ноември, когато френският президент Емануел Макрон обяви публично, че, цитирам, НАТО е в мозъчна смърт. Всеки опит Европа да се дистанцира от Северна Америка не само ще раздалечи НАТО, но ще раздели и самата Европа. Не считам, че НАТО е в мозъчна смърт. Ако беше в такава, нямаше да сме тук. Въпреки че понякога имаме различия, съюзът е единен. Аз лично не си представям отбраната на България без съюзничество в НАТО. Другата седмица Алианса ще подпише договор за удължаване на живота на самолетите за ранно предупреждение АУАКС. Поддръжката на разузнавачите ще струва милиард долара. По-рано днес България получи онлайн похвала от официалния блок на Държавния департамент на САЩ като надежден съюзник. Щатите обявиха, че са инвестирали в българската отбрана 340 милиона долара за последните 25 години и поощриха България за намерението в следващите 5 да стигне стандартите на НАТО за отбрана. Вирина Сашева за срещата на НАТО. Благодарим ти. А Европейската народна партия избира нов председател. Единственият кандидат за поста е президентът на Европейския съвет Доналд Туск. Българският еврокомисар Мария Габриел е сред кандидатите за заместник-председател на партията. На конгреса в хрватската столица Загреб е и българският премиер Бойко Борисов, който ще изнесе реч утре. В Твитър лидерът на групата на Европейската народна партия в Европарламента Манфред Вебер призова мониторинга за България да бъде вдигнат. Той настоя европейският президент да поиска писмено комисията да подкрепи излизането на страната ни от този механизъм и по този начин да подкрепи усилията на българското правителство и премиера Борисов. Първо много, Туск е един изключителен приятел на България. Аз мисля, че всички вие си спомняте какво приветствие за нашето европрезидентство изнесе на български език. С него сме приятели, още когато беше премиер. Трябва да ви кажа, познавам го добре, добър приятел ми е, че той е много твърд човек. Тези години, които беше председател на Европейския съвет, за него бяха място, което не отговаря на неговата енергична, защото там се изискваше страшна дипломатичност, консенсус да прави и въпреки всичко да прави огромни усилия. Първи сблъсък между претендентите за власт във Великобритания. Борис Джонсън и Джереми Корбин премериха сили в телевизионен дебат преди извънредните избори, насрочени за 12 декември. Според анализаторите, явен победител няма. Проучване, проведено веднага след дебата, обаче показва 51% одобрение за Джонсън и 49% за Корбин. Аз заявих моята позиция много ясно. Ще направим референдум, ще преговаряме и ще се съобразим с резултата. За Коледа ще оставя на господин Корбин копие на моята великолепна сделка за Брекзит. Ще почакам, може би, до година, за да видим неговата сделка за Брекзит. Важна новина от космоса. Огромно количество водни пари беше открито на повърхността на Луната на Юпитер, Европа. Специалисти от НАСА са изследвали данни от спектрограф, който изследва химичния състав на атмосферите на небесните тела, а според тях изпускането на водни пари не е толкова активно, колкото се смяташе досега. То е под формата на отделни интензивни изригвания. Съществуването на вода в течно състояние на Луната Европа досега не е доказано. Под повърхността на спътника обаче се отделя достатъчно количество водни пари, за да напълнят за няколко минути басейн с олимпийски размери.
Родната къща на Адолф Хитлер в австрийското градче Браунау ам Ин ще бъде превърната в полицейски участък. Решението слага край на дългия спор между австрийските власти и собственичката на имота. Години наред се водеха дебати за това как най-добре да се предотврати превръщането на къщата в място за поклонничество на неонацисти. През 2016 парламентът реши да национализира сградата, но собственичката успори както решението, така и размера на обезщетението. Преди 3 месеца Върховният съд отхвърли окончателно жалбата и сега започва конкурс за преустройството на сградата, а резултатите се очакват в първата половина на 2020 година. Опарени българи от оферта за работа в чужбина за пореден път, работниците са били наймани като персонал за склад в Холандия. На всички са обещавани по 40 часа труд на седмица и престой в хотел. Платили им по 30 работни часа и ги настанили в бунгало в гората. Още за тази история от Кристиян Попов. Имаме настаняване с перфектни услуги. Да, и се опитваме вече всяко едно да е такова. Така че просто, че може би сте изтеглили късата крилечка този път. За съжаление. Обещаваща оферта, добри условия за живот и шанс да изплати кредита си. Това кара дамата, пожелала анонимност, да избере работата в Холандия. Привлечеме хубавото описание, имаше клипове, които представиха идеалната обстановка за настаняване. Идеално само на обещания. Когато пристига в Холандия, реалността се оказва друга. Обстановката беше фрапираща. Първоначално беше обещано настаняване в хотел, но фактически се оказа съвсем друго. Настаняване в бунгало, отдалечено на 120 км от работното място. Минават часове, в които българите чакат насред гората някой да ги настани. След 3 часа дойде човек, който ни помаха и ни заведе в бунгалото. Някакви малки стаички, като кибритени кутийки за спане с много малки креватчета. Баня боядисвана някога с блажна боя, изронена и навсякъде стърчаха косми. Освен лошите условия и работата се оказала недостатъчно. 40 часа не се давали на никого. Сред тях е и Георги. Първата седмица ми даваха 7 часа и то ми даваха за друга компания да работя. Да правя съвсем различно нещо от това, което съм дошъл. От тези 7 часа и половина трябваше да плати 94 евро за квартира. Според главната инспекция по труда, подобни случаи не са рядкост. Когато те са изпратени в рамките на предоставяне на услуги, трябва да им бъдат осигурени поне минималните условия на труд за приемащата държава, което им се гарантира по закон. След като се прибрала, една от потърпевшите записала със скрита камера обяснението на фирмата. Така че просто, че може би сте изтеглили късата крилечка този път. А от фирмата, която се помещава в тази бизнес сграда, отказаха коментар. Не получихме и писмен отговор на въпросите. За новините на Нова, Кристиян Попов. Продължение на история от вчера. Никой от близките на Боян Петров не е давал съгласие името му да се ползва за реклама на хранителна добавка, а името на алпиниста се появи в реклама във Фейсбук. Публикацията е на университетски преподавател, който пише, че лично е тествал продуктите и твърди, че ако Боян Петров ги беше ползвал, те са можели да спасят живота му. Това, разбира се, е пълна глупост. Такива неща просто не трябва да се случват и нека този случай заслужи за назидание на останалите. Не са ви питали и не сте давали съгласието си името на Боян да бъде използвано по такъв начин. Не, разбира се. И на няколко пъти различни хора си позволяват да ползват снимката и да говорят от името на Боян какво би направил той и по този начин да агитират хора в дадена посока. Винаги тия неща се правят от едни недодялани и нечисти хора. Мащабно учение в Козлодуй показа как трябва да се реагира при авария в атомната централа. Тренировката на службите включваше евакуация на цяло училище. Румяна Попова разказва. Авария в АЕЦ и последваща евакуация. По този сценарий беше проведено учението защита 2019. Първо, според указанията, сградата трябва да бъде херметизирана. Това е парцал, който е намокрен, влажен за евентуално, ако има нанесен радиоактивен прах, да си остане тук, да не се влиза вътре в помещението. Херметизацията с полиетилен, съответно на цялата рамка на вратата. Децата бяха изведени и транспортирани в укритие. Татьяна Ненчева и до днес помни още от училищните си години какво точно се прави в аварийна ситуация. На първо време трябва долу да се свалят. В подземния етаж имат стаи
и след това трябва да бъдат извозени. Трябва в крайна сметка всичко да мине наред, за да запазим децата живи и здрави. Поля Маринова обаче не беше сигурна, че би могла да се справи в такава ситуация. Според мен човек в такава паника няма да може да реагира. Но дано никога не ни се налага това. На пункта пред самата централа нещата изглеждаха като при истинска авария. Линейки, пожарни и дори БТР. Правеха се измервания в реално време, които показаха за успокоение на присъстващите нормален гамафон. Честно казано, аз винаги съм се чудил точно с каква екипировка разполагат нашите служители, които първо ще реагират в такава ситуация, тъй като назад във времето бил съм полицай на улицата, знаех как. Нямахме нищо в тези години, нямахме елементарни противогази, които трябваше да изпълним. Виждам, че нещата доста се променили. Идеята е да проверим каква е координацията, каква е подготовката на нашите служители, на местните власти да защитат населението. И този прослут анализ, с който ще завършим, е там е най-тежката работа. Затова специална група наблюдава всичко по време на учението и след анализа ще се допълнят и изменят и мерките за безопасност в такива ситуации. За новините на Нова, Румяна Попова. Новина от Банско. Започва 19-то издание на Международния фестивал за планинарско екстремно кино Банско Филмфест. От днес до 24 ноември в Банско ще могат да се видят безплатно 100 филма. От 35 държави ходът е свободен. Майстор създаде резбован кръст с сцени от Новия Завет. Творбата е изработена от вековно дърво, изцяло на ръка. Репортаж на Живко Константинов. Зад бронирано стъкло, Рилският манастир пази Рафаиловия кръст, смятан за връх на миниатюрната резба в световен мащаб. Монахът Рафаил използвал фино длето, игла и увеличителни лещи. Отива след третия палеж на Рилската обител и е направил този шедьовър за 12 години. Това обаче отнема зрението му. 200 години по-късно, вдъхновен от монаха, Алексей сътворява нов резбован кръст. Отнема му 7 години. Всичко е на окойна ръка, на дневна светлина, без помощта на лупи, на изкуствено осветление или на машини. Двустранният кръст представя 30 сцени от Новия Завет. Житието на Исус Христос от раждането до възнесението. Майсторът изработил уникалния кръст от 300 годишен изсъхнал чемшир, който лично намерил в гората. Чемшир е едно от най-твърдите наши дървесини, толкова плътен и няма въздух в него, че колкото и да е изсъхнал, когато бъде поставен във вода, потъва. Отделни елементи са изцяло във въздуха. Нищо, че самите плочки са дебели едва 6 мм. Върху тези 6 мм е получен този резултат. Алексей е известен с дърворезбите на открито в София. До тук аз съм дарил 15 дървета. Мъжът вдъхва нов живот на изсъхналите дървета. Негово дело е произведението на изкуството в локалното на Цариградско шосе, в АГ болница Шейново, както и това поразено от мълния дърво в Борисовата градина, което ви показахме първи преди няколко години. За съжаление, то вече не съществува. Крадци го отрязаха и отмъкнаха. Въпреки наглите кражби, Алексей продължава да твори. За новините на Нова, Живко Константинов. Емисията ни тази вечер завършваме с кадри от днешния бунт срещу ВИК в Перник. Как перничани протестираха, вижте в снимките на нашия колега Олег Попов. Желаем ви спокойна вечер. Лека вечер от нас. До утре. Какво още ще се случи? Късните новини в 23 с Надежда Озонова. Новините на Нова. Довери се на опита.